Ще ви го гледаш тати, нали? Аз усмихни, пак усмихни се. Усмихни се. Как те гледа? Усмихни се, бе. Ей, сложим гащик сега. Сложим гащик сега. Чакай да снимам такива щастливи още. Тати, блъска ли му бърдичката? Бъцка ли мама на тати бъдичката? Бъцка ли бъдичката? Бъци. Ето ми гащичките. Как хубава тати гастите, мама. Ето бъде. Ето ги стяга. Много си добричък, мамо. Тати сменил пампата. Послушка ли си, мамо? Нашия послушка ли си? Да. Гащи много трудно се облъзна. Нямаме за ключалки. Гащи за големи. За големи деца, мамо, да. За големи деца. Браво, тате, браво. Да, тати малко ги вкарай. Така. Сложим това. И то си е кул шарк. Айде да ще взем. Айде да ще взем. Айде разходка. Айде разходка. Я да видим тук. Ей! Сей. Усмивки! Усмивки! Я се усмихни. Се усмихни, ще прати на баба и даде едно клипче да видят. Къде си послушан. Не. Си послушан. Тъката Коледа. Тати тъката похвали. Къде си послушан. Ела, какво казваш? Карай се на камерата. На кого се караш, мамо ти? На камерата? На сладък. Ой. Говорим. Приказваш ли, мамо? На кого приказваш? Кажи го. Айде кажи го, да. Ой, кой се прозява. Спи ли се, мамо? Мамо, стави камерата. Спи ли се, мамо? Да. Айде, добре. Айде.